Готови? Ръцете на кръста. Почни! Всички! Раз и два! Раз, два, три, четири! Раз и два! Раз, два, три, четири! Раз и два! Раз, два, три, четири! Раз и два! Раз, два, стойте! Абе, не нападайте навътре, играйте на мястото си, бе! Бабче, ела! Стой, да! Ей сега! Ела тук, бе! Зад Кристина. И момичетата ще бъдат високи. Раз, два, скок. Раз, два, скок. Двата случаи без време. Раз, два, скок. По-напръсни. Раз, два, скок. Раз, два, скок. Раз, два, пада. Стой. Готови още? Айде, разширите пак, защо го стесняваш? Готови, готови? Готови. Почни. Раз, два, скок. Раз, два, скок. Раз, два. Нямам дълъг скок. Играе го и на място също. Аз обърнем срещу нея. На място. Готови? Почни. Раз, два, скок. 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 Всички момчета, защото е бъдете